Ще бъда като река е докосващ сърцето от рогателен роман, посветен на темите за любовта, загубата и намирането на себе си. Главната героиня Виктория е млада жена, която живее в малък град в Колорадо. Тя е силна и независима, но също така е много уязвима. Виктория се влюбва в Уилсън, млад мъж, който е напълно различен от нея. Той е прогонен от племенната си земя и е решен да живее по свои правила и закони. Любовта им е забранена, но те са готови да се борят за нея. Скоро. Виктория ще напусне дома си единственото място, което познава и ще попадне в планината, където ще се наложи да се бори с капризите на природата и със страховете си от несигурното бъдеще. Книгата ще бъде като река, разказва реалистична и всеобхватна история за фанатизма, расизма, мястото на жената в обществото, скръпта, загубата, оцеляването и устойчивостта, но също така и приятелството, голямата любов и надеждата.